Здравейте на всички! Ето това е още едно малко кратко видео. Снощи имаше буря, ураган и сутринта всичко беше затворено и вече почнаха да почистват. Това е един стар път. Малко да намалиме. В Република Ирландия. А днешната дата е ноември, през ноември 2023 година. Ето това тук е новото кварталче, те го направиха много бързичко и хубаво, качествено. Много готини къщички, апартаментчета още има. Така, значи, след малко ще започна да карам бавно, искам да покажа как се прави асфалт, как се ремонтира път. Късна зима, късна есен е. Късна есен. Значи, това е едно малко селище с големината на, не знам, на село. Има 3500 къщи. Така, сега ще завия наляво и ще се опитам да карам бавно. Така, ето тази отсечка тук, която се казва Мил Фарм. Вижте, положен е нов асфалт. Този нов асфалт е като стъкло. Да не кажа като супер мед и масло. Значи, по-рано тук на този завой, преди 2 седмици, като взимам тук този завой, 2 пътя, ето така, с малко по-висока скорост направо занисиш количката. В смисъл е едно грубо. Докато сега този асфалт, и това е в кварталчето, в квартала, е като стъкло. Ама направо колата, автомобила се залепи отгоре и няма никаква плъзгане, нищо. Уникален. Значи, вижте колко е дълъг пътя. Аз го измерих около километри и половина. Така, до тук. Тук има пак една кръпка, са турили малко по-различна. Такива стопери слагат от време на време, не от време на време, от място на място, за да може да ограничават скоростта в квартала, защото и тук има такива идиоти, дето сега това кръстовище тук го направиха горе лъско, гледай как са свързани два асфалтите, как са свързани по такъв начин, че не мога да го усетиш, само чуваш едно пук. Тук ще продължават и от другата страна най-вероятно. Не, това е букука торта. Така, тук го направиха от тази страна, виж колко долу карам. Аз ви казвам, това е някъде около километри 800-2 км. Ето това тук и от тази страна. Така, значи, как се прави това нещо? Обявиха 2 седмици предварително, сложиха табели от едната и от другата, от единия край на пътя, от другия край на пътя, че след 2 седмици, само през нощта ще започне ремонтът на тази отсечка. Само през нощта. Искам да ви кажа, че точно за 10 дни, 10 нощи, тази отсечка, ето тук вече приключваме, влизаме в другия път. Тази отсечка беше направена перфектно. И това го правят през нощта в по-малките населени места. Тук става въпрос за едно селище на около 15 км от столицата Дъблин, Република Ирландия. Селището е индустриално, но не е град. В смисъл средно голямо село. Тук му викат градче. Градче. Малко градче. Малко градче от порядъка на Чирпан. Даже не и Чирпан. Чирпан е 2 пъти по-голям. Примерно. Карнобат, да речем. Нещо такова. Това е, бате. 10 дни. За 10 дни аз минавам от тук всеки божи ден. За 10 дни това нещо беше направено перфектно. В по-голямите градчета това нещо се прави
и се работи и през деня, и през нощта, като се затваря, не се затваря пътя, затваря се само платното и то не се затваря, а се стопира. Как аджба в България при толкова милиони наливани не се случват нещата по-бързо? Имайте предвид, че подмениха каналните тръби, които са отдолу, има канализация по самия път. Тече канали с ток по самия път и течат оптични връзки в самия път. Защото тук тока, оптичните връзки и канализацията с водата върви под пътя, не върви под тротуара. Тротуара си е за тротуар. Това е. Благодаря ви, брати българи, бъдете живи и здрави, пазете се и много се моля българските ни политици да започнат да мислят с главите си и да започнат да им плащаме заплати.